Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта вятърът в Източна България ще започне да отслабва. Ще бъде безоблачно, с изключение на югоизточните райони, където на места ще има превалявания от дъжд, в странджа от сняг. Минималните температури ще бъдат между минус 5 и плюс 1 градус, в София около минус 5. Утре вече на цялата страна ще бъде слънчево. Повече облаци ще има преди обяд само над крайните югоизточни райони, където все още са възможни превалявания от дъжд. Температурите ще се повишат и максималните ще бъдат между 5 и 10 градуса, в София около 6. По Черноморието ще бъде слънчево, с изключение на часовете преди обяд, когато на места по южното крайбрежие ще има превалявания от дъжд. Вятърът от север-северо-исток ще отслабне. Вълнението на морето ще бъде 3-4 бала. И в планините ще бъде слънчево, само над Странджа в часовете преди обяд ще има значителна облачност, не е изключено там да превали слаб сняг. Ще духа умерен по високите части и силен североизточен вятър. Температурите ще се повишат и максималните в курортите ще са между минус 3 на Алеко до 0 в Боровец. И над по-голямата част от Балканите утре ще бъде слънчево и ще се затопля. След обяд над северозападните райони от полуострова ще има временно увеличение на облачността. У нас в четвъртък ще бъде предимно слънчево. Ще се затопли и минималните температури ще бъдат между минус 4 и 1, максималните между 8 и 13 градуса. В петък температурите отново ще тръгнат надолу, на места ще има слаби превалявания от дъжд, а в планините от сняг. През почивните дни отново ще се затопли и ще бъде предимно слънчево. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!